Днес на фокус е една от най-интересните и красиви метростанции. Разположена в сърцето на града, на цели 25 метра под археология и минерален извор, станция Сердика 2 е една от най-красивите метростанции с невероятна история. Още по време на изграждането на старата Сердика е било предвидено да бъде запазена по-голямата част от и без това наситената и богата археология в района. Предвиждало се и създаване на археологически комплекс, но неговите размери се е предполагало да бъдат значително по-малки от това, което можем да видим днес. При старата Сердика също има археология, но тя е изнесена от изкопа на станцията и се съхранява в Музея за история на София. А като препратка към находките и като напомнене за това откъде е минала градската стена, има създадени импровизирани зидове по стените на станцията. Но да се върнем към Сердика 2 и нейната история. Връщайки се назад към проекта от 2008 година, Сердика 2, тогава Света неделя, е била проектирана като типична метростанция с подземен паркинг. Единственото необикновено е нейната дълбочина – цели 25 метра под столичния център. Това са 5 етажа паркинг и 2 нива за метрото. Предвидено е археологията, която се открие, да бъде пренесена и консервирана, подобно на тази, открита при строителството на старата Сердика. Така, през 2008 година проектът за втората линия на метрото е включен в оперативна програма Транспорт на Европейския съюз, като така около 60% от финансирането за втория метродиаметър бива осигурено от Съюза. Започва по-обстойно проучване на местата, където ще се разполагат тунелите и метростанциите по трасето. Конкретно при проучването на станция Сердика 2 е приложен така нареченият георадар. Именно чрез него и става ясно за изключително наситената археология на територията на бъдещата станция. Проектирането й е преустановено и докато по останалите обекти от трасето започва строителна дейност, инженерите търсят начин да съхранят уникалната археология, намираща се пред ЦУМ. Решено е станцията да се изгради под археологията. Избран е новия австрийски метод, тъй като чрез него максимално голяма част от археологията ще бъде съхранена непокътната. За целта на булевард Мария Луиза при двата подлеза, съответно при халите и при църквата Света Петка, е решено да се изградят стартовите шахти. Оттам по тунелния метод ще се изгради конструкцията на станцията. Под пласта земя съхрани останките на древна Сердика. А за да се разкрие наследството, останало ни от римляните, по периферията на пространството се изгражда защитна стена от пилоти и шлицови стени, които да предпазят археолозите по време на тяхната работа и едновременно с това да разкрият подземното богатство, криещо се под краката ни. Всичко звучи прекрасно, но археолозите не работят безплатно. За да се види това уникално наследство, са нужни средства. Именно и за това Метрополитен разпределя 4 милиона лева към Министерството на културата за консервация и реставрация на останките от древна Сердика. Така, през 2009 година започва изграждането на станцията от втория метродиаметър. И едновременно с този обект, на няколко десетки метра в страни се работи по още един ключов за културното ни наследство обект. Останки в непосредствена близост до подлеза при президентството, където е източната порта на Сердика, открити при строителството на участъка до станция Стадион Васил Левски. Центърът на града прилича на швейцарско сирене. Разкопан изцяло, превърнал се в огромна строителна площадка, очакващ реставрация и един нов живот. И докато археолозите напредват бавно и търсят и земята останки от римско време, на дъното, на цели 25 метра под земята, строителите копаят новата метростанция. Условията се оказват изключително тежки. На това ниво почвите са силно оводнени и слаби. Допълнително утежнява ситуацията и фактът, че недалеч от северния изход на станцията е разположен минералният извор, а над него джамията Баня Баши, обявена за културно наследство. Рискът за строителите и инженерите е огромен и предвид метода, избран за изграждането на станцията. Използва се модификация на новия австрийски тунелен метод, тъй като най-пръчното сечение на тунела е много по-голямо от това на останалите тунели, изграждани по този метод у нас. Той е с рекордните 345 квадратни метра и се явява най-големият такъв тунел в Европа и един от най-големите в света, строени по този метод.
Именно за това, а и заради слабите почви, станцията се изгражда на етапи. Първо се изграждат така наречените изправяващи галерии. Това са два тесни тунела с неправилна форма в двата края на свода, от които след това започва изкопаването на самия свод. Копае се в двата края на тунела, при северната и при южната шахта. Подпочвените води обаче наистина се оказват трудност. Дори с работещи помпи, по дъното на изкопите винаги има по 30-40 см вода. Независимо от това обаче, строителството продължава. След изправяващите галерии и свода, се изгражда обратния свод на тунела. Той е особено важен, когато се копае в слаби и силно оводнени почви. Без него тунелът просто би рухнал. Той също се изгражда на етапи. Първо при страничните галерии и накрая в средата на тунела. Междувременно булевард Мария Луиза е възстановен, а под него разкопките и строителството продължават. Относно станция Сердика 2 няма как да не спомена нещо и за архитектурата й. Първата сводова станция в столичното метро, която, както казах, е една от най-големите в Европа и света. Този обем няма как да не бъде впечатляващ сам по себе си. Но без правилен дизайнерски подход, той би изглеждал досъщ като всички подобни сводести станции по света, например като станциите в Билбао. За архитектурата на станцията отговаря архитект Красен Андреев, който и днес е един от най-опитните архитекти, проектиращи метростанции. Той създава едно обемно и светло пространство. Осветлението на станцията е изпълнено на нивото на свода и на нивото на перона, като при нивото на перона са разположени окачени осветителни тела. Тези стоманени рамки с лампи осветяват както самия перон, така и свода на станцията. Така целият ти обем бива осветен, нещо, което не го има на много места по света. Самият свод пък е облицован в еталбонд с оранжев цвят. На нивото на пероните пък са изградени витрини, в които са изложени археологически находки от цяла София. Вази, стомни, дори находки от слатинското неолитно селище. Самите витрини пък са вписани в пластична кристаловидна структура на височината на човешки ръст. В нея също така се намират и пейките за пътниците. Станцията прави връзка и с старата Сердика посредством коридор, вграден в тунела, откъдето минават влаковете. Реално, всеки път, когато се прехвърляте от едната линия на другата, под краката ви на няма и половин метър преминават мотрисите на метрото. Подобен пешеходен преход има и при станция Лъвов мост, но за нея подробно в някои от следващите епизоди. И така, на 31 август 2012 година на станция Сердика 2 се провежда церемонията по откриването на втория метродиаметър. На терасата на влаковете е разположена сцената. На церемонията присъстват редица високопоставени лица, сред които и председателят на Европейската комисия тогава Жозе Мануел Барозо. Станция Сердика 2 е един уникален строителен обект, но и уникално място за града. На него всеки може да се прехвърли 3000 години назад, във времето на римска Сердика. И именно благодарение на строителството на метрото бяха разкрити 3 декара археология. Така бе създаден и археологическия комплекс Сердика, част от който днес са изтъклените куполи под Ларгото. Той е един от най-големите в Европа, а подобно съчетание на метро и археология има единствено в Атина, Рим и Солун. И макар и археологията в района да спъна отчасти строителството на метрото, то все пак помогна, за да се разкрие това богатство пред нас. И именно при станция Сердика се видя как строители и археолози работят ръка за ръка, за да ни припомнят историята на древна Сердика и за да пишат част от новата история на София. Днес станцията впечатлява гостите на столицата, най-вече заради огромното подземно пространство, съчетаващо в себе си съвременна архитектура и хиляди години история. А тераската на трелсите е любимо място на софиянци за среща. Такава е Сердика. Древна и съвременна. Станция, която не е само перон, ескалатори и лампи. Станция, където човек може, макар и за малко, да се пренесе няколко хилядолетия назад. Защото няма по-важно от това човек да помни историята.